срещнали трима пътници при един извор, над който стоял следния надпис: «Имайте ме за пример». Пътниците заговорили и запитали какво значат тия думи. Този извор, подел първия, тече през дълга и широка поляна, тече през езера, прибира потоци и реки в себе си и тъй става най-сетне голяма река. Надписът ни учи неспирно да работим, за да спечелим. Аз, прибавил втория, друг смисъл намирам в надписа. Изворът, без да иска награда или отплата за това, угасява жаждата на всеки го, който се приближи до него. Неговия пример ни учи да се стараем да бъдем полезни на близките си. Третият слушал без да каже нещо. Но когато го замолили и той да каже какво мисли, отговорил без удумки: «Ние пием водата на извора само когато тя е бистра и чиста. Заматена, тя е отвратителна. Дори и животните не я пият. Ако искаш да те почитат, бъди бистър и чист». Слушахте изворът от Елин Пелин. До нови срещи, мили приятели!